дали да отличи, защото нещата бяха на ръба за 5, за 6 минус. И в един момент тази година имаме още много сериозен спектакъл. И аз реших, че мога да дам още една награда. Много страшно и много пристрастно. Един човек, когото познавам само от половин век и още 2-3 години, от 53 години аз познавам лично като приятел, като съм музикант. Рашко Младенов за ролята му